Да е жива и здрава жената, но само да не ме оставя да си скашвам на едно място. Миличе, отскочи да правим малко. Ама парцумерята, дойде да ми е изпекнала кофе от вас. Казах ми се пак, че съм забравила да ти поръчам мазолин. Аз сега съм Валериан. Дойде не съм припаднала. И аз препускам по цял ден като раздавач от бързата поща. Няма ни край, ни конец. Тако, миличък, няма как. До вечера пак ще трябва да идеш на гарата, че Леля Петра пристига. Аз на драго сърце ми го отишла, но точно тогава му направя проба на роб. До кога ще се труфиш и ще се докарваш? Аз след ще препускам като реквизирам кони с сукаците. До кого е телеграмата? До мен или до теб? До мене. Не ме отмени и този път, че след това все ще посрещам, все ще изпращам. Влакът пристига в 6:45, ако не се лъжа. Помогни за багажа и я доведи от дома само. А как ще познае Леля ти, като никога не съм и виждал физиономията през живота си? Че как ще я познаеш най-лесно? Стара, прегърбена, носът е крив на лявата страна, устата и на дясната. Малко е глуха и е очилата. Има и перде на лявото око. И ще доведа тая археологическа разкопка тук у дома? Че как? У дома, но само за този нощ. Тя ще спи при теб, а аз на дивана. Утре аз ще я заведа в болницата, където ще оперират пердето. Хайде, че има проба на работа. Казвал съм всякога. Човек бива щастлив само 2 пъти през живота си. Когато се жени и когато погребава жена си. Пристигна влака, заслизаха хора, слязоха и 2-3 папета, но такъв таласъм, дето ми го описа жената, никъде не видях. Почнах да се пуля по прозорците, тук бъбишкел, там бъбишкел, да чакна най-крайния вагон. Голата футулка, дето е мързи, дупка да опрете и копче да зашие на мъжовата си риза. А лукарда е забожда стрън. Стига е Митко от махала на махала, ами да се прибере, къщата за да уреди и мъжа за да изкърпи, че който го срещне въпроси от прави. Че не ми ли е пометено, не ми ли е окътано, ама пусти устата ми, зяпнали като букучинска кофа и да ги пълни. Пък че моя хубосник, че ходи трипов, кой му е крив, самичък си го прави. Не виждам нищо вече. Доскоро се кокореха пустите ми очи, ама от година-две преместиха се и нещата гледат и нещата. Като си делиха бащинята едно време на наша бона и се паднаха татовите очила. Що ми се замярка бая жина пред очите, седих се за тях, намерих ги и като ги сложих, що едно ми светно пред очите. Едно весело ми стана. Все
Седна вечер до лапата, наплитам чорапи или кърпя нещо, а наш грубо ми се присмива, че съм приличала на врачка с очилата. Смее ми се и ми се подиграва. По едно време гледам седна да чете вестник. Абе жена, я да и аз да опитам тия пенчерки. Бива ли ги за нещо или ги носи само за болецтво? Кешки, ръцете ми да бяха изсъхнали и да не бях му ги дала. Ама знае ли човек какво очаква? Чакай, още малко да разбера Мусолини какво прави с арабите. Вземи ги и повече не ги видях на очите си. И като ги взе, сякаш без сърце останах и къвки, все за тях. Сербес народ, той германци. Не бръснат никого, трупат виска, леят топове и 5 пари не дават. Днес Мусолини, утре германци, а друг ден Русия. Зимата мина, запролети се, а той чете и не става. Окудих котката, прокудих кокошките от махалата и напих бялата коза от ядче и се съгна млякото. Сами виждате какво тегло тегля. Хубаво ли ми е или не? Ама кърпи, ши, плети, ако нямаш работа и пуши червивите уста на тана папучки.